Отвъд завесата. Там, където страхът среща истината. Днес ще ви разкажа легенда за куклата Анабел. В дълбините на миналото се крие история, която хората разказват шепнешком, когато светлината угасне. Историята на една кукла, която не е просто дърво и плат, а дом на зловещ дух. Преди повече от век, в малко селце в Америка, живеела Мери, млада жена, която изпитвала най-голямата болка на света. Тя загубила дъщеря си Анабел при трагичен инцидент. За да запази спомена и любовта към детето си, Мери направила кукла, ръчно изработена, с истинска коса и дрехи, точно като тези на малката Анабел. Но скоро след това започнало нещо необяснимо. В къщата започнали да се чуват странни звуци, тихи стъпки, сякаш някой се движи из стаите, въпреки че всички били заети или спели. Вратите се отваряли сами, а куклата сякаш се местела на различни места, когато никой не гледал. Мери започнала да усеща, че в куклата е затворена някаква зла сила. Един път намерила куклата си скривена усмивка, която не била там предишния ден. Нещо повече, по ръцете на куклата имало дръскотини, сякаш някой невидим се опитвал да излезе. Дошъл моментът, когато Мери разбрала истината. Тя потърсила помощ от местен свещеник и паранормален изследовател, които направили ритуал за изгонване. Но когато ритуалът започнал, куклата оживяла, очите й светнали с червена светлина, а в стаята се разнесъл зловещ шепот. Свещеникът казал, че куклата е дом на демон, който бил прикован там, но не напълно затворен. Демонът търсил ново тяло, нова жертва, която да обладае и да доведе до още болка и страх. От тогава куклата Анабел е преминавала от дом на дом, носейки със себе си мрак и ужас. Всеки, който е държал куклата, разказва за нощни кошмари, усещане за наблюдение и невидими ръце, които се опитват да докоснат спящите. Някои дори твърдят, че са виждали как куклата се движи сама, когато никой не гледа. Затова ако някога видиш куклата Анабел, помни. Тя не е просто играчка. Тя е тъмният пазител на злата сила, която чака своя момент да се върне.